Ами, къде се е скрило виногради? А е, там горе високо. Там е нашето лозе. Да я викат хората на Баира лозе. Ето. На Мелник. Там някъде долу се глуши. И колко чучело се е гледало тук. Ето там. Скоро ще го видим. Цялото. Биологичното разнообразие на парка. Информация на Кристил Шулин. Резерватът скакавица е една от забележителностите на парка в защитените територии. Приемът е в рамките на 19-та среща на мрежата на директорите на агенците и изпълнителната агенция по околна среда. По време на срещата представители на Европейската комисия, Европейския съюз и 25 организации обсъдиха въпроси от топ. Има на юриста Снежана Бодишарова, бивш депутат и сметник председател на Велико Народно събрание, адвокат и преподавател по държавно и конституционно право, бивш посланник на България САЩ, бивш съдия в Европейския съд за правата на човека. Това стана днес на рождената дата на пророчицата, когато... Винограда ни посреща с черпата. Димитър. Гледай и ябълки. Татко, кой е този сорт ябълки? Те ябълки. Той ги знае. Ябълките какъв сорт са? Ние ги гледаме. Мама, какъв сорт са, не мога ти сорт. Ей, талент. Абе, ябълки, бе. Течки има тук една пътечка. Папа, може ги ти от там. Та има пътечка. Добре, мерси много. Айде, живи, здрави, приятели, разходка. Мерси много. Къде тръгнахте, бе? Те твои ли са? Мои са. А, гледай как побягнаха. Не, ме страха. Мене не ме спраха, ма. Нали ти избягат? Не, ей! А, у нас ли къде тя разбрахте, бача? Да, да. Гледай, що е лоза навсякъде. И всичкото е на баир. Всичкото е на баир, викам лозе. На баир лозе. А-а. След години, гледай. Потенциална гора. Е. Леле, то почти няма улички, те са само пътечки. Татко, ми то няма улици, тук пътечки. Тук не се изкачва човек, ама трудно. Е, добре, до твоите, до къщи имаше друг път.
Значи ние... Ето гелатина в тази къща да живее. Ето я. Нали в нея? Види колко е стара. Е, му да знам, може и там беше. Аутото там. Да. А, не, тук ще спра, защото ще се пребия. Е, къснар. Да, да, да. А, втората ли? А, защо реших, че е бялата? А, ма тук си живее някой, виж. Те си поддържат хората. Тя вярно си е голяма къща. Абе, чурбаджия си бил. Чурбаджийски род са били. Само дет малко са ви гонили, ама. Да. Тарасата как си я заградихме, така че си. Верно, от тогава ли? Тогава. Ехе, това е кой години е. Но беше голяма и си е голяма. Уха. Само от тук можем да я снимаме, нали? Е, да, може да видиш и вътре, защо ще ги по... Е. Ако излезат, ще ги ще им кажем. Е, може да не има приятно на хората. На два ката. Голяма къща. Малко съм играла тук. Мило ли ти е, татко? Мило ли ти е? Нема да плачеш. Добър ден! Е, само... А? Е, няма... Ама касите да виждате, защо няма нищо да ми вземете. Няма, не. Пари няма. Няма, няма. Тогава, що? Клип ти пари. Нужника беше по-надолу. А, па имаме туалет на тук. Да, да. От коя година сте тук? Коя година, не знам. А, 69 служихме. Ние след 2 години дойдехме. Значи 71-ва, видя ли? Права съм аз. Да. Спомням си, че съм... Те по-рано приха... Е, пак така да така. Пак така бе. Така бе след 2... След втората година... Втората година бяме жени, тук дойдехме. Аз понеже явно... Не знам колко са... Еми, на 9 години, 8-9 години съм била като... И преди това съм идвала. Знам, че върне... Минито така вича, ама не... Ей, това се Иван го помна, те са го забравили. Ама и градина имаше голяма и сега си е пак така, глегле, и тук голям двор. Иха. Също. Моята баба Елена и моят дядо Васил. Тук. Ха-ха. Гледай как е запазено, бе. Както си е, както си е било, така са си го запазили хората. Да, да. Си е запазено. Ходало тук. Да. Всичко си е запазено. Добре, да. Е, не ми е удобно на мен. На теб? На теб? А как ще им снимам къщата? Те си ме друго. Тръгваме, благодарим много, извинявайте за безпокойството. Не, не ми страшно. Търсим минали спогени. Това ще е било. Е, тук, гледай колко е интересно разположение. А, да, това е война. Хвойна? Да, хвойна. Хвойна, ма гледай каква е като... Много интересно е. Хубавка. Да. И тук ами има се... лози, има частни лози. Да. Все са лози. Нашите са от другата страна. На Байра. Нали знаеш, като кажа... Са само Байри. Като кажа земята да се дай и кой къде е имал. Оно, така, така. Не, на местата, ма... и така чуштана. А татко, нали тук някъде имаше по-рано такива тютюн?
Е, от тук нагоре си спомням се, тютюните бяха. Баба. Да, баба ходеше, е, тук се, нататъка беше тютюните. Всичко това вече е потенциално. Диво от твоето село, майко. По-диво. По-диво. Да. Моето село беше 500. Да. Да. Нейното е наравно. А тук се са байри, казвам ти. Всички и къщи, и лузя, всичко е на байри. Да, знам. Ама тук си е още по. Още по-байри. И какво ли ми е? Да. Като дете, като дойдех тук, само знам, това ми беше спомен. Берлоза, да. Берлоза, е, верно. А, тая година особено. А, оня ден, не, кога брахме? Заграбено. Комунистическо заграбено. Иначе било на някой мой предтеча, когато дори не успях да видя. Какви къщи. С едно осичка и две ученца гледа. Страшно. Какво е наше место? Е, това ще огледаш барабарна сграда. И тази сграда, като не отчужиха, взимаха я, наприе тази сграда и а, гледай какво основа. Не мисля, по този начин е била взета. Нищо. За нищо не... От тук нагоре. От тук нагоре, тук имаше кушенца малко, там да имаше една шмичка. Ми, много е голямо било, да. Е, как няма да ви го вземат? Как ще ви го остават? А? Е, как няма да ви го вземат, викам? Ще ви го вземат, не, ами... Пак щом са ви дали оная къща. Те са по-надолу, бата. Голямо е било, наистина. Сега като гледам, значи сега това е градския Мегдан. А? Да. Тук по-малко да си изкараш нещо. Да ти кажа, е в кухата. Еми, това не е кухата. Аз не би на гости, черпа една ракия, да виж аз къде живея. Ще бъде Мегдана. И що? Ето ги, другите кокошки. Цялото село, че са. Ай. Колко е хубав човек така да се чуе малко по историята. Той е да. Божия или Божка. Да. Те клекти са. Не, тук живее къса. Я. И сега човека пидва, тук пидва. Тук слага гроздито всичко. Ето къде е... Какво им беше старата къща? Ето, ето, когато се А иначе той е там.